някой наблюдава ли ме в момента? Какво стана, бе? Том изчезна. Ехо, има ли някой? В предишните видеа тествахме страшния Talking Ben. Бен, някой подслушва ли ме в момента? Yes. О, както и страшната Talking Angela. Какво беше това, бе? Какво беше това, бе? Човек, имаше нещо в окото и буквално имаше нещо в окото и... Днес, както вие пожелахте, дойде ред да тестваме и страшният Talking Tom. Аз съм вашето момче Baby Rex, а сега оставете по един лайк и да се залавяме с страшният Talking Tom. Добре хора, вече сме в играта и както в предишните игри, тук също искат достъп до микрофона на телефона ми. Аз приемам, разбира се, за да видим какво ще стане. Тук, както и в предишните игри, трябва да посоча коя година съм роден. Аз избирам произволна година, разбира се, за всеки случай. Ето ви нашия главен герой, бе. Чакайте само, че нещо падна. Така хора, сега нека да започваме и да видим какво ще стане. О, приятели, Том е гладен, явно ще трябва да го нахраним. Добре, нека да видим какво има тук. Нека да му дадем една диня, например. Уоу, каква голяма диня! Уоу! Омага, как е глутна цялата! Чакай, го! Том, какво правиш, брат? Ще ме застрадаш, луд! Добре, нека да му дадем и една леточушка, хора, да видим какво ще се случи. Уоу! Том, не! Том! Чакай, не исках да ти причина такава болка, омага, какво става тук, бе? Добре, нека да дадем на Том и малко торта, приятели. Уоу! Целият се омаза, хора. Добре, нека да дадем на Том и малко мляко. Уоу! Добре, хора, сега нека да видим какво прави този бутон ето тук, например. Уоу, Том! Стига, бе! Това не е прилично! Сега да тестваме и най-долния бутон с тази лапичка, да видим какво ще стане. Този звук е ужасен, хора, този звук е ужасен. Добре, хора, за сега играта ми изглежда доста нормално, в смисъл не виждам... Чайте, ще ми падна слушалките. Ние те виждаме. Добре, хора, за сега играта ми изглежда нормално, често казвам не виждам нищо плашещо или странно в нея, или... чакайте само да затворя вратата, че тук някакви мотористи минават само и шумят. Baby Rex, ние те виждаме и идваме за теб. Така е по-добре. Окей, хора, остана последният тест, а именно да питаме самият Talking Tom дали някой ни подслушва и наблюдава през камерата на телефона ми. Том, кажи ми, някой подслушва ли ме и наблюдава ли ме през камерата на телефона ми? Том? Нещо май заби. Окей. Том? Ехо? Какво стана, бе? Добре, Том. Някой наблюдава ли ме в момента? Какво стана, бе? Добре, Том. Някой наблюдава ли ме в момента? Какво стана, бе? Хора, Том изчезна. Какъв беше този звук, бе? Хора, чух някакви звуци. Ехо? Има ли някой? Ехо? Хей ти! Какво чакаш? Абонирай се за каналът на Baby Rex. Харесвай, сподели и напиши готин коментар.